Здравейте, клипоманияци, аз съм Руслан Драгоманов и днес сме в Team of the Week 14 апгрейда, а именно в момента ще направим Scorpion Challenge, който ще ни даде гарантиран информ, ще направим още няколко такива, не знам колко, ще видим, нали, надяваме се да ни даде нещо окей, стабилно, принципно. Даме 2-8-4 играчи, принципно не ми пука, въпреки че силове с добри статуи, бих могъл да си го юзвам в отбора, но си казвам някакво не. Колкото има един от най-добрите дрибли в играта. Не, ние го изпълняваме, правим го и тъй като мога да ги направя всичките едновременно, тъй като имам коинс, но си решавам, дай ще ги направим по-отделно, така, за да има, нали, материал за самото видео. Сега, нека погледнем Team of the Week и да ви кажа на какво сме доволни. Принципно, доволен съм на абсолютно целия Starting Eleven, може би с изключение на, не знам, на Naldo или, I don't know. Наудо е може би най-ефтиния стартов, заедно с Милинкович Савич, който миналата година го пакнах, впрочем, не съм сигурен как се произнася, но да, може би целият Starting Eleven без Наудо и без Савич. Тук от резервите какво може да ни се падне, какво по-скоро е окей да ни се падне, принципно нищо. Пизи, Сидибе и Орайхите са не толкова лошо и Иличич, но всичко друго, тези двамата просто са ужасен трол, тези двамата не ги искам. И Калоу не го иска. В смисъл, окей, каквото и да е, просто да е над 8-3 рейтинг, сме доволни. Та надяваме се, нали, на един Суарес и Неймар бихме били повече доволни. Но нека видим какво ще ни даде просто. Отваряме го с надеждата, нали, даде нещо епично просто. Окей, отваряме го. 3, 2, 1, бау! Дай ми нещо просто. Нещо. Един Неймар, един Суарес. Бразилски панел искам да видя. Плант. Не! Не, човек, лошо ми става. Всеки път, когато правя видео с информи, нищо не паква. Просто надявам се да тъмнела да е як и да видите, че ми се падна нещо, ама само с надеждите май ще остана. Не, човек, как ще ми дадеш точно този? От всички. От всички ми даваш точно този. Вярно, няма никак. В смисъл, има, окей, статове, 87-5-81 шутик, 85 дрибъл, ама... Човек, untradeable е, къде? Къде за Бога трябва да го юзвам? Да, всичко, което пак на това видео ще имам трейда бълта. Общо взето, нека продължаваме, не знам. Сега ще направим един премиум Premier League апгрейд, а няма да го отворя аз, ще го отвори майка ми, кажи нещо. Здрасти! И това съм се 25-ка пак, реших е така да го вмъкна между информ паковете, колкото да има нещо. А, впрочем, през това време да ви питам, можем ли да ударим 70 лайка за този пак опенинг? И да знам, просто това ще е от моето плямпане, отваряй този пак, да, Елхайма, хището. Абе, Рони. Стискаме палци за информ тук или за нещо, панели просто искам да видя. Няма панели, добре, трилер, естествено, воли само плеер пак. Не, това е Чупомотинг, 77. Чупомотинг ми звучи по-благозвучно, да нека видим какво е някакъв нон-реер. Не, тя ще ни даде. Човек, не. Това просто е тромно. Нищо не ни пречи да щупим лайк бутон. Отварям един Brian Mixed Players Pack с надеждата да ни даде нещо. И така. И сутрешен късмет да видим дали можем да вземем. Аре, нещо. Панели виждам. Информ виждам. О, мой! Пакваме мой! Yes! Walk out, мой! Хайде! Майко мила! О, човек! Това не е истина! Това не е истина! Знаете ли колко върви това момче? Пинал ли на 70-ка? Оха, мой! И това е перфектно, честно ви кажа. Локал бой, като за доброто е просто идеално. Нека видя какво друго се крие в този пак. О, вече нищо не искам, просто това мой ми стопли душата. Да, вижте, рерите ни са разпръснати по абсолютно всички други неща, ама не и... Не, паднало му цената. Ама 1.50к има, което много ми харесва. Ето така листваме го. Е,
Листваме го просто. Фу, yes. Ето ни с Team of the Week 14 Upgrade отново. Да, надяваме се втори опит по-скоро за Суарес или Неймар. Просто стискам палци да е нещо добро. Погледнахме Team of the Week-а. Знаете какво искаме? Абсолютно всичко. Смисъл, вече си промених мнението. Считайки какви са Team of the Week-а и какви са цените. Искам всичко, само да не е ето тези двамата. Смисъл, да не е 8-1, може би, и да не е CDB и Урай, въпреки че CDB може би струва нещо. Така че, все тази да е, просто да не е ето тези двамата. Да не е, моля се да не е тези двамата, защото се води 8-1 плюс, а не да ми даде 8-1, защото има 2-8-1. Тоест ти може да ви казах, ако ми даде дубликейт или ми даде същия, просто лошо ще ми стане. Така, отваряме го този, надежда да ни даде нещо добро. Наистина, тук е момента на истината. И тук. И сега или никога няма най-вероятно да пакнем толкова добър Team of the Week. Надяваме се просто. Аре, 3, 2, 1, бам! Нещо ми дай, нещо ми дай, нещо ми дай! Панели ще се още има, панели ще има. Бум! Ланс, не! When you try your best, but you don't succeed. Как ще ми дадеш дубликейт инфор? Имаш цял скапан Team of the Week. Сега ще направим един трейдабъл Team of the Week апгрейд, за който даваме 2 информа, една камара 8384 гачи. Естествено това нямаше как да се случи, ако не беше Марк, за което му благодаря. Надявам се да го чувате. Марк, кажи нещо. Нещо. Отваряме Small Rare Gold Players Pack. 3, 2, 1, бам. Аз в момента се въртя като идиот на стола си с надежда да ми се пада нещо. Панел? Няма панел. Как няма да има панел, бе, човек? Да. И знаеш кой ми дава? Рафаел. Рафаел, 82 Рафаел. Килевана, не искаме японеца, не искаме джагиелка, чупомотинг и... Алан, Алан е окей. Okay. Значи, трима не искаме от тази Килевана. А резервите само Лозано искаме. Така че надяваме се просто на един Меси или Агуеро. Видим ли аржентински панел, викаме. Едно. Ето ни с 81 плюс Team of the Week Player Pack. Надяваме се, нали, на нещо, на което ще избием поне 20-25k, защото съм дал 50k за тази простотия. Се надяваме просто да ни даде нещо. Отваряме ли го, Марк? Айде. Окей, okay. Айде, 3, 2, 1, бау! Дай ми нещо просто, моля те, искам видя аржентински панел, видя ли аржентински панел, викам. Панели има винаги, нека видим, нека видим! Бразилия, хам, кой е това? Не! Стига бе, всеки път ли ще ми дадеш някой от скапаната турска лига, значи! Майко мила! 10k quick sell скапан! Трети пореден Team of the Week 81 плюс пак и ми дава всеки път скапан играч от турската лига. Скапан Quick Sell е просто, думи нямам. Човек, смета не смене тоя пак опенинг. Мак приема за 284, аз приемам просто за някакъв панел, те отваряме го, окей, 3, 2, 1, бам. Дай ми нещо просто. Нека видим. Няма панел, няма панел естествено. Как ще има панел? Като си знам късмета, сега ще ми даде 81. Не, а да, 82 Савич. Уникално. Що преди 2 пъти 81 плюс да не ми дадеш 2 пъти 82, уникално. Просто перфектно. Трейдабл ли са? О, трейдабл са. Перфектно, перфектно, благодаря ви. Естествено може да се абонирате за Марто, линк долу в описанието. Така, надявам се видеото ви харесало, много рейдж в това видео. Да, това ще бъде, благодаря ви, че гледате. Живи и здрави, може да се абонирате, оставете палците нагоре. Може ми да ударя, впрочем да питам, 80 лайка. Това ще бъде, живи и здрави и до следващия път. Бам!